Добър ден, господин Борисов. Това множество, което много трудно беше създадено, какъв хоризонт на управление може да гарантира? Знаете ли, раздвоен съм в чувствата си в момента. Защото години наред слушах за колко е важно да има правителство. Анализаторите и политолозите обяснявахте по студията колко е важно да се надмогне политическото, личното его в името на държавата. И когато една група партии, диаметрално противоположни, поставиха държавата и държавността на първо място, с абсолютно ясното съзнание за компромис, с абсолютно ясното съзнание, че това правителство и носи огромни щети като политици. Видях една водена от пеевски опозиция, прегърнати пеевски Кирил Петков, Данчо Цонев и Асен Василев, Възраждане, които говорят неща, които дори ако вие като обективни журналисти ги проверите, ще видите колко са несъвместими. Аз лично съм участвал в договарянето на предишното правителство. Участвах и в това. Това до последния час го нямаше. Нямаше мнозинство, което без трикове да мине в парламент. И тогава хората от АПС, водени от Джевджет Чакъров, се съгласиха да дадат подкрепата от тези депутати, които бяха нужни да мине правителство. Затова по програмите, по управленските теми, ние всъщност огромния ресурс от време използвахме преговорите с ДБ. И там самите те признаха, че всичко бяхме договорили. А последните дни, двете неща, които Атанасов е поискал от мен, и аз им обещах и на него, и на Мирчев тогава, и моите колеги го спазиха, бяха да се спре избора на главния прокурор Сарафов и този ВСС да не може да избира прокурор. Но това се случи. И това се случи. И те не дойдоха в правителство. Така. В същото време колегата Денков излезе и изброи куп успехи. Аз искам само да им напомня, защото забелязвате, че избягвам публични изяви, защото вече има правителство, има лидери и хора, които носят отговорност за държавата, след като не съм аз. А вие сте лидер на партията, аз съм лидер на партията, но изпълнителната власт има свой лидер и той си носи пряката отговорност. Както парламента има свой лидер, както президентството има свой лидер. Това искам да кажа. Колегата Денков заговори за управленска програма, която първо била подписана. Напомня им само факти. Плавам, че и най-отици тук някъде. Тук си, нали? Че първо аз, Кирил, Асен и така нататък се разбрахме, че ще има правителство и каква ще му е рамка. То ще се нарича Габриел Денков и ще има външен министър на ГЕРБ Габриел. След това разделихме партиите на екипи, ако си спомнят. Правосъдна, спортна, енергийна. И заедно написахме програмата. И след това определихме състава и стана сглобката. Сега ние ще ме слушате, ако искате да ви... Аз не мога да отговарям с да и не на въпросите. Защото те трябва да бъдат изяснени от корените им, защото това, което днес се случи в парламента, не им прави чест на тези партии, които, вярвате ли ми, ако не бяха положили такива усилия другите, от страна на БСП им предвид, не има такъв народ. Жертвите, които правят с имиджа си, с политиките си, ако щете, с това, което сме си говорили едни за други през годините, щях да ги пратя на избори веднага всичките. Това заслужаваха днес. Ако ви ядосат пак, кога ще ги пратите на избори? Няма да ги пратя, защото... Няма да ги пратя, защото... Защото съм отговорен към държавата.
направи страхотни лични компромиси, партията направи компромиси, другите колеги направиха компромиси и сега считам, че относно тези няколко теми, защото пак се връщам на Денков, програмата и успехите са общи, както и провалите в Конституцията са общи. И когато Асен Василев говори какво завари от 20-та година, завари страна в Европейския банков съюз, чакалнята на еврозоната, чакаща да ни приемат политически заедно с Хърватия. Това завари. Кой е най-големият компромис? Вие да сте с БСП, вие да сте с Има такъв народ, да получавате подкрепа от Доган или да не сте премиер? Това да не съм премиер, сте го чували много отдавна, че 3 пъти, като направи някакво като мене, ще му кажа ево. Ще му кажа браво. Разбира се, правителство, особено такова, с премиер Борисов, ще да е много по-силно. Но аз ще помогна с всичко на колегите, защото това ми е първият ешелон на партията. Аз не мога да предам нито Желязков, нито Томислав Дончев, нито Петкова, нито Дани Митов, нито Краси Вълчев. Сиреч, дал съм най-силните си хора, за да бъде правителството силно. И не съм огорчен от това, ако ме разбирате криво. Просто то ще да е по-силно. Но ще стигнете до тогава. Стигнете, знам, че са ви казали какво да ме питате. Не, никой не ми казва. Еми тогава ще изчакате да... Нали вие ме викахте да говорим, не аз. Певски отказа да се нарече опозиция. Смисъл? Каза, че ще работи за хората. От коалиционното споразумение, защо отпаднаха споразумението, което подписахте, защо отпаднаха текстовете срещу Певски? И как кои текстове са отпаднали? Вие от коя медия сте? Днес. И кои текстове са отпаднали, госпожо? Кои партии са отпаднали? Отпаднаха ПП, Ново начало, Меч и Възраждане. Господин Борисов, Точка. Господин Борисов, искам да ви попитам. Ако? Искам да ви попитам. А коя е Корнелия Нинова? Къде е Корнелия Нинова? Стига, моля ви се, 20 години слушам за Корнелия Нинова, няма една победа над мен. Въпросът ми е свързан Представете с това, около кажете. Доган. Господин Борисов, как ще коментирате промяната в отношението на кръга около Доган във връзка с правителство на Росен Желязков? Знаете, че на предишният така негово предложение те не го подкрепиха и съответно отидохме на избори заради тях, а пък сега го подкрепиха. Когато разговаряхме с колегите от ИТН и БСП, всички много искахме България да влезе в правителство. Всички много искахме и затова приехме всички компромиси, двата най-важни, които искаха, които споменах преди малко, съдебната реформа и до последно чакахме тях. Ние с ИТН и БСП за първи път срещахме се сигурно преди месец. Месец и нещо. И затова ние усилия положихме 15 дни близо с ДБ. Когато и това отпадна, и имаше риск, това, което казва колежката ви, да влеземе сега в парламента и ново начало да не влезе в залата и тогава с намален кворум това правителство ще да мине. И как щях да отговоря тогава на вас? АПС по-добре ли е от ДПС? И за това преценихме заедно, че АПС е по-добрия вариант. Защото вместо с такива празнотумни декларации, които месец и половина да ми ги веят, ние с действията си, когато вкарваш най-враг, големия враг на Делян Пеевски в правителството, Ахмед Доган, просто не знам кой ви задава тези въпроси да ми ги зададете. Този, който ви е накарал, той или не следи политиката в България, или не може да си направи елементарната сметка, че когато работиш с врага на един човек, той не може да ти е приятел. По-ясно как да ви го кажа? Дори и за дневник. Как по-ясно да ви го кажа? Въпреки това, Кирил Петков... Не. Как по-ясно да ви го кажа? Да ви кажа, че няма да работиме с Пеевски, няма да работиме с Пеевски. И сме го доказали. Господин Борисов, не казахте... Господин Борисов. Не. Господин Борисов. Той не важи за Европейския съюз. Освен това, да ви кажа, от това, което виждам в Щатите, че се случва, аз не искам такава съдебна система в България. Аз не искам детето на президента да е откраднало милиарди и той да го помилва. И в същото време вие да ми тикате Магнитски. Който е един много хубав закон, разбира се. Но къде е личният пример? Там помилваха сина си. А след това съдии и прокурори осъдиха Тръмп
Макар няма да имаш присъда. За това ли искате да приема? Няма да го приема. В Европа имаме наши правила и ние сме ги стриктно спазвали винаги. Говорих ви на вас. Благодаря. Поискаха ли нещо? Някои от министрите ви могат да имат потенциална зависимост от Делян Пеевски. Въпреки това, което Най-голямата зависимост на господин Петков беше от господин Пеевски. И в момента вие виждате прегърнати ново начало и ПП, Пеевски и Кирил Петков, погледите като на мартенски мачароци между Асен Василев и Дачо Цонев. Виждам ги вече, повели опозицията, и когато дори не станаха на правителството, се обърнах към господин и казах: и това ти взеха вече като опозиция. И сядането ти взеха. Поискаха ли нещо от Алианс за права и свободи, за да дадат подкрепата си, господин Борисов? Просто те казаха, че държавността за тях е по-важна. Или спасението в битката им с Пеевски? Да, какво се промени миналото до сегашно? Може ли ГЕРБ и правителството на ГЕРБ да стане заложник в този спор? Любен Дилов много хубаво го каза. Някой, за да е толкова години, той или може нещо, или не може. Аз знам, че в политиката вечните приятелства, вечните врагове не съществуват. Това го знам вече със сигурност. Знам, че всяка дума е хвърлен камък. И всяко нещо, което изговориш след това, най-трудно елепа при новите технологии, които имате, и всичко стои с години като записи. Виждате това, което е говорил Слави Трифонов тогава. Това му е най-големия проблем днес. Не е заставането в правителството, а приказките. Това, което Радостин Василев записа ПП-тата и ДБ-тата, стана най-голем техен проблем. Нали така? Така че аз не воювам с никой. В момента държавата от всички до един се коментира, включително и президента Радев, че е в изключително лошо състояние. Сиреч, когато, това е паразитна дума, без сиреч, майка щеше да ме... Нали? За такова нещо. Но поне ще направим един опит. И 2-3 неща, поне съм убеден, че ще можем да свършим. Колко дълъг ще бъде този опит, господин Борисов? Да, рискуваме ли Доган да стане златен пръст отново в това правителство? Той, ако е станал, е станал днес. Колко дълго ще издържи, господин Борисов, това правителство? Какъв хоризонт? То може да издържи много дълго. Защото от всичко, което говореха опозиционерите днес, ако Пеевски иска нещо да се случи за хората, то трябва да има бюджет, за да се случи. Иначе няма как да се случи. Ако ПП и ДБ искат да се развива индустрията, иновациите, технологиите, аз мисля, че по-подходящ от Томислав Дончев няма. И аз истински ги призовавам, ако Денков е искрен в това, което говори, колко хубави неща са се случили, когато сме били заедно, това правителство не е нещо, което е бетонирано. И ИТН, и БСП много искаха, както и ние, да се включат и ПП и ДБ. Много искат. Вратата им е отворена. Ако искат да направят нещо добро за България, най-сладко е в момента да е опозиция, човек. То е редко трудно. В случая опозицията станаха толкова много, че се самоизяде опозицията. То няма място вече за опозиционери. Кой ще е по-голяма опозиция от тях? Но за да се случи нещо, трябва да има правителство. Дори да лаят, им трябва правителство. Днеска поне това им дадох. Да лаят. Защото те друго не могат. И за Дневник го казвам, и за Капитал. Те доказаха. И понеже аз съм сенсей, националният отбор заставаше и командваше сенсей Рей. Аз. Но вие дума не пишете.